Членовете на историческия клуб бяха облечени по градската мода от началото на 20 век, като освен граждани имаше чурбаджии, даскали, капитанът на шуменския гарнизон и кметът. Така пременените преминаха през центъра на града и поздравяваха шуменци с днешния празник. Пред театъра пък завиха кръшно хоро. Пред военния клуб бе кулминацията на живата картина. Пресъздаден бе моментът, в който в Шумен е получена телеграмата, че на 22 септември в Велико Търново с манифест княз Фердинанд обявява независимостта на България в църквата Свети 40 мъченици. С благословението на Всевишния провъзгласявам съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство и заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ни акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България, да живее българския народ. Фердинанд I, цар на България! Да живее! Да живее! Да живее! Да живее, българе! Да живее, българе! С гръм на пушки и радостни възгласи шуменци приеха новината за отхвърлените васални връзки на страната с Османската империя. Носи свобода, носи европейско признание, носи определението на т.е. възстановяването на българската национална идентичност. Това носи този ден. Празникът продължи с традиционна почерпка с кафе, бяло сладко и лимонада.